Момичета, ако сте необвързани и се чудите къде са мъжете, които искат сериозна връзка, слушайте това внимателно, защото част от тези мъже са при нас. Той е роден в Източна България, но отдавна се е преместил, е учил и живее и работи в София. Той е на 35 години, висок е 1,72 м, има много добра реализация в голяма компания, той е електроинженер. В свободното си време обича да се среща с приятели, да ходи на лов, да доброволчества. Той би се запознал с момиче, което не е от София, но за предпочитане е да е някакъв град сравнително близо до София. Ако всичко това ти стане интересно, ще ме питаш за снимки. Но снимки в матчмейкинг разменяме само ако сме сигурни, че ти отговаряш на това, което той търси и че той отговаря на това, което ти очакваш от партньора. За да разберем това, трябва да попълниш един тест за съвпадение на нашия сайт. Изпращаш ти го на ето този имейл. И ако имате съвпадение, ще те поканим да ти изготвим безплатен профил. Ако имате съвпадение на този профил, ще ви разменим снимки и контакти да се запознаете.